Здравейте, тук се опитвам, така ще го покажа, да плета шапка за моя малка Сибя. Бях сгрешила. Сега си го проверявам, тъй като това не е трудно за проверка. Така. И продължаваме. След няколко минути ще кача клип с готовата шапка, как изглежда и как стои на нея. Ползвам помощно средство да стои телефона, за да си вижда как плета.